Другия вариант, ако малко по-късно разбира за удара и удара вече излиза, ръцете са тук. И вече, който се занимава с бойни изкуства, знае с какъв ъгъл тук да са ръцете, в каква посока да е силата на блока, пък може и да не е блок. Да. Така че може от тук, примерно, ако съм борец, веднага влизам примерно тук и влизаме в някакви борчески, джудийски, самбо, джилджицу истории, което е много хубаво за нас, нали, естествено. Когато се опита някой да се бори с нас, ако имаме малко повече опит в самообраната, сме готови. И как би го направил? Ето, удар е тук, от тук. Ако все още реша да деескалирам, връщам обратно и се мъча. Минавайте, няма проблем. Се стремя да деескалирам. Когато не мога вече да деескалирам, от тук има саблен удар, много сериозен удар. Много. Този удар, който е след сабления отгоре, също е много лош. За една секунда всичко става черно. Да. И от тук има колена, има лакти от тук хващам главата, мога да обърна и да го съборя на земята. Брадата води. Да, брадата води, обръщам, има толкова много неща, поне на 20 техники от тази позиция мога да направя. Борчески техники, джудо техники и така нататък. Да. Всичко може. Ако все още реша, примерно, да правя нещо тук, обаче виждам, че силата на противника е много, удар е много, поддавам и съм в гръб. От тук имам също много възможности да ритам, да ударям и така нататък. Това е елементарно. Тони, беше ми много приятно.